То директно гони на кој не иска да гледа. Никато не каза. И тој всичко ми каза, да. Гледам, вика, къщата ти се заклучена. Постоянно ти е заклучена. Вика, млада жена си, защо? Аз се я заклучах действително. Се заклучих, кой къде е скобена при майка ми, кой къде е в децата ми, малки по племен. Няма какво да правим при майка ми. Тя пак почва. Цял ден вика. Цял ден вика. Коя е тая? Виолина. Защо? Така прехваща. Жената не е друга. Сега е на обсерватория, Валя вика, ако е тоде, вика с надежда има някакъв сали.